Казвам се Пепа Лазарева. Членувам в литературен клуб Асен Разцветников при Народно читалище Напредък 1869, град Горна Оряховица. Ще ви прочита мое стихотворение. Хубав ден. Зората помилва заспалите птички. Събуди ги. Започват концерт. Цветята повдигат засмени главички и ведро ми казват: здравей! Небето светлее, душата ми пее, очакваме приказен ден. Усмивки раздавам, усмихнати хора, желая да има край мен. И спорам да бъде денят ни чудесен, да бъде за теб и за мен. Усмихвай се много и смело, човече, усмихвай се, пролетен ден.